Скъпи българи, днешната тема е посветена в памет на българите гарибалдийци, които с себеотрицание и героизъм се сражаваха за свободата, обединението и независимостта на Италия. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния смисъл на думата. А който умре за свободата, той номира само за своето отечество, а за всичкия свят. Завещава на поколения великият поет и революционер Христо Ботев. Преди да започнем, ви молим да се абонирате за канала на Студио Нитон и да споделите видеото с цел осветляване историческата истина на повече търсещи светлината хора по света. За българите сражавали се под знамето на Джузепе Гарибалди за свободата и независимостта на Италия се знае малко. Според някои историци те са били около 70 души а следи има със сигурност за сега само за Неколцина. Стефан Дуньов, капитан Петко Войвода, Костев Тимов, Теофан Райнов, Георги Капчев, Димитър Добрович и други. В исторически справки и разкази на съвременици се споменават още Нено Маринов, Гюро Нечев, Семеон Нинев, Димитър Общи, Тодор Пармаков, Иван Хаджи Димитров, Георги Чохаджиев, Райчо Гръблев, Тома Николов, Гарибалдото, Пенко Бакарджията, Грозио Станев и други. И ако признателна Италия е поставила паметни плочи и бюстове на Стефан Дуньов и Петкова и Вода, то делото на останалите като бойци от гарибалдийските дружини отдавна е минало в забрава. Че и как иначе в забрава минаха дори тези, които са положили кости за България. Какво остава за воювалите за други страни? За освобождението на Италия и за нейното обединение се сражават много българи, наречени гарибалдийци. С гордост споменавам името на банатския българин Стефан Дуньов, чийто полк се хвърля в атака при Волтурно, октомври 1860, с песен от операта «Навуходоносор» от Джузепе Верди и извоюва победата, която прославя смелостта му. Баща му също се казва Стефан Дуньов, среден земевладелец, малограмотен, говорещ български и румънски език а майка му е Доминика Лавров. Аз бях малко, почти неграмотно българч, което освен матерния си език не знаеше друго. Моят баща бе прост целянин и освен български и малко влашки не познаваше друга наука. Пише към края на живота си революционерът и воин Стефан. За разлика от родителите си, той е истински полиглот. Наред с унгарския и български, освоява румънски, сръбски и немски език към които по-късно добавя още английски, френски, италиански и испански. Учи право на частни начала и през 1843 г. успешно полага изпит за адвокат в Будапеща. През следващата година се заселва в Арад и отваря адвокатска кантора, занимаваща се с публично и търговско право. Стефан Дунюв се нарежда сред най-близките приятели и съратници на водача на Унгарската национална революция Лайош Кошот. Поверена му е голяма войскова част и му е присвоено званието подполковник. Подполковник Дуньов не слиза от коня дни наред. В нощна на схватка е ранен в кръка. Ляга в талигата и продължава да командва хората си. Лекарите са се боели за най-лошото и настояват за ампутация на кръка. Отказва. Спасява го някакво чудо. Революцията е смазана. За пленените офицери, австрийският трибунал осъжда смърт чрез обесване. След надигналото се обружение в европейското обществено мнение, Смъртната присъда е заменена с 10 години затвор. Някой от тези години Дуньов лежи в единична килия в най-страшния австрийски затвор Кьоник Грец. През затворническите си години изучава стопански науки и военна стратегия. Учи чужди езици. Две години след като излиза от затвора, през 1859, започва Италяно-Австрийската война и несломимият воин. Нелегално преминава в Италия. Трябваше да избирам или горчивия хляб на иммиграцията, или пък ноктите на австрийския орел. Предпочетох първото, пише по-късно той. Италия става третата му родина. Гарибалди току-що е преминал от река Тичино с 5000 си отряд, за да се изправи срещу 40 000 армия на противника. На младата италианска армия са нужни опитни офицери. През 1859 г. Дуньов заминава за кралство Сардиния и се записва в Сардинската армия, където се среща лично с Гарибалди. А през 1860 г. Гарибалди назначава Стефан Дуньов за командир на полк. Под знамето му се сражават италянци, отряд банатски, българи и унгарци. Емигрирали в Италия след 1849 година. Зле въоръжени, без провизии, преследвани от многоброен противник, оцеляват по чудо и печелят победа след победа. След пробив на южния фронт сред италианските войски настъпва паника. Само полкът на Дуньов не се огъва. Удържа настъплението на превъзхождащия противник при, вер... при река Волтурно и срива планираната дълбока офанзива на противника. Сражението при Волтурно е съпоставимо само с отбраната на Шипка. Ако тази битка би била загубена, това най-вероятно е щяло да доведе до загуба на войната. И все пак хората на Дуньов издържат. След този преломен момент в епичната отбрана на акведукта Понте Ди Вале, започва контраофанзивата на прегрупираната италянска армия и пълният обрат на военните действия в полза на Италия. Отново е ранен в крака, само че този път лекарите не успяват да го спасят. Раните му от битките са прекалено тежки. Ампутират левия му крак. В писмо, заглавено с кратко Адио, раненият командир се прощава с полка си. Каквито и да са обратите, които ни очакват в разнообразния и бърз бяг на нашето съществуване, аз се надявам, че не ще ме забравите както ще бъде за мен незаличима почита и привързаността към целия този полк, на който имах щастието да бъда командир. Благодарната Италия не скъпи похвали за командира, загубил крака си в боевете. Стефан Дуньов е награден с най-високите отличия на младата държава. Са войски кавалерийски орден за заслуги и рицарски кръст на ордена на свети Маврици. Звание полковник от италянската армия и военноинвалидна пенсия. Вестник Пунгиола Джурнале пише в уводна статия, подполковник Стефан Дуниов, който бе тежко ранен на 1 октомври в сражение при Понте Дивали, е произведен в чин полковник с за диктаторска заповед и полкът, командван от него в този паметен ден, ще носи от сега нататък неговото име. Гарибалди му изпраща телеграма. Южната армия, полковник Дунюв, за хора като вас не стигат похвали и от моя страна желая само щото за доброто на вашата родина и на моята, за нашата привързаност и нашата благодарност да бъде запазен скъпоценният ви живот. С истинска обич вас, Джузепе Гарибалди, 17 октомври 1860 Неспокойният му дух го насочва към научна дейност, прави преводи, пише история на географията и търговията в 24 лекции, отпечатана през 1872, която изпраща на Гарибалди и множество статии по економически проблеми в италианския и в унгарския печат. След като получава обемистия му економико-географски труд, Джудек Гарибалди отново отговаря: Ще запазя като скъп спомен вашата книга и скърбя, че не ми е възможно сега да я чета. Езоитството още владее по-голямата част от Европа и всякога трябва да сме готови да го смажем. Капрера, 4 февруари 1873. Винаги ваш, Джузепе Гарибалди. След сключването на компромисното споразумение между унгарската буржуазия и хабсбургите, Стефан Дуньов отказва да се кандидатира за народен представител в унгарския парламент. Той остава верен до края на живота си на своите идеали. Свобода за поробените народи. В писмо от 13 януари 1861 г. до граф Шандор Телеки, Стефан Дунев пише Въпреки, че моята съдба и болест ще станат тежки, според претърпяното осъкътяване. Но аз не се опечалявам. Даже още чувствам вътрешното задоволство, че съм могъл да изпълня един малък дял от моите природни задължения към човечеството. Що се отнася бъдещето ми, аз съм се примирил с моята съдба и от сега нататък най-важната ми работа в останалия ми живот, даже и с усъкътялото тяло, с здрава памет ще бъде посветена на човечеството. На 55 годишна възраст той се жени за 19 годишната италянка Антуанета Таламини, с която има 6 деца, петима синове и една дъщеря. Неговите внуци живеят днес в Торино, но и в българското село Асеново. Плевенско. Един от синовете му носи името Джузепе Дуньов, като почет към известния му добър приятел и военен командир. За съжаление, съпругата му умира твърде млада през 1887 година. Дуньов никога не забравя, че е българин и винаги го подчертава. Вече е достатъчно уморен и болен, а понякога в сънищата на немощния инвалид се появяват онези сини планини на юг от голямата българска река, за които толкова много е чел. Планините на онази страна, чието език е говорил като дете. България. Последните редове от дневника му са направих за нея много малко. Умира на 73 години през 1889 в град Пистоя. Италия му отдава военни почести. Унгарските вестници пишат, почина най-храбрият от храбрите бойци от освободителната 1848-1849 година. На фасадата на къщата на улица Джузепе Верди 19, където Стефан Дуньов е живял до смъртта си, са поставени две мраморни плочи. На първата, поставена през 1860 пише този дом е живял и тук умира през 1889 г. героят полковник Гарибалдист Стефан Дуньов, син на България, сражавал се за свободата на Унгария и независимостта на италианската нация. През 2002 година Унгария също слага възпоменателна плоча на два езика. В този дом е преживял последните си години Стефан Дуньов син на българския народ, герой от унгарската борба за свободата 1848 49 полковник Гарибалдис. Това са знаменателни думи. Предците на Стефан са напуснали родината преди 200 години. Самият той никога не е стъпвал в България, но си е останал българин. Нещо, което нееднократно е подчертавал в разговорите и в кореспонденцията си. Затова италианците са му дали най-голямата титла син на България. А през 2002 година Унгария също слага възпоменателна плоча на два езика. Цитирам. В този дом е преживял последните си години Стефан Дуньов, син на българския народ, герой от унгарската борба за свобода 1848-1849. Полковник Гарибалдист. Това са знаменателни думи предците на Стефан са напуснали родината преди 200 години самият той не е стъпвал в България. Но си останал българин. Нещо, което не еднократно е подчертавал в разговорите и в кореспонденцията си. Затова италянците са му дали най-голямата титла Син на България. Скъпи българи, следващото предаване продължаваме с втора част от серията за българи гарибалдисти, посветили времето и част от живота си за независимостта на други поробени народи в Европа. Отново ви каним да се абонирате за студио Нитон и моля, разпространете това видео. До нови срещи.